последния ред Зидарийка. А този живот да си майстор. В този и време по 200-300 евро на ден надник ще плащате. Който не може да зида. Маганци. Майстора. Не да знаят. Така е. Каква зверия прави само. Живота учи. Да. Така е. Ма някои хора желания няма да се научат. Ти ще мълчиш, помощника. Ще се научиш. Край. Обери малко Сега отвънка. локчетата започва. Олдскул бачкаш с конец. С конеция Олюфичето. Така. Е Васил Левски, Нивела. От Олюфичето се природи. Така е. Майстор, ако сложа Нивела, ще излезе ли точно? Ще излезе, как няма да излезе? Ще те проверя след малко. Зидар ли не беше, заварчик ли не беше, строгар ли не беше, шпакловчик ли не беше. Иначе като поп трябва да пащаш. Владена. Без да бърза ми става бързо. Така е. Те да се бърза, всичко става бързо. Само желание да има. Който не може, цял живот няма да може. Защото няма желание. Ще плаща. Ще плаща като поп. Че и времената скъпи станаха. Станаха. Салама 5 лева. Пържолите 25 лева ще дадат. И 50 може. Ама имаме откъде да си вземем месо. Чай, че то смолив тук. Тъй ще. Той ще. По-нататък ще има продължение. Ще се видим в трети епизод. Хубав ден ви желая на всички зрители.